Той е съдия в Софийския районен съд. Направил е десетки макети от картон на известни църкви, рицарски крепости. Не спортува, но има личен рекорд. Свалил е над 80 кг от собственото си тегло. Заедно с тъща си често ходи на оперета. Да посрещнем уважаемия съд в лицето на съдия Станимир Кюлеров. Съдия Кюлеров, добре дошъл. Добре заварили. Какво ви води в нашето предаване? Много отдавна исках да участвам в Стани богат, защото го следя от самото начало, когато се излъчва в България. Винаги, когато имам възможността, следя изданията в някои чужди държави. Например? Например, Русия, Казахстан, защото са рускоговорящи държави. Интересното е, че много обичам да гледам Стани богати в Турция, когато ходим там, въпреки че не знам турски. Просто самата атмосфера, самата игра предразполага, интересно е. Турски поназаеш ли или... Турски, тъй като аз съм от Североизточна България, в отделни думи, фрази знам. А руски? Руски, да. Да, знаеш. Руски знам, защото аз съм от руски происход и съпругата ми е рускиня. Кюлеров? Кюлеров е българска фамилия, той е по другата ми линия. По другата линия на дядо ми, да. Добре, госпожата е тук. Елена, здравей! Здравейте, господин Билалов. Знам, откъде разбираш руски ти. Много ми е приятно. И на мен също. Откъде си, Елена? От град Санкт-Петербург. Ах, красота! Браво! Желая успех! Благодаря. Най-важният въпрос за мен. Да. Какво ми носиш? Сега, да. Това е един скромен подарък, който маркира едно от главните ми хобита. Това е събирането на метални умалени макети на автомобили. Да кажа две думи само за колата. Да, това е така наречената МК. Това е ГАЗ М1. Произвеждал се между 1939 и 1942 година. Изключително рядък модел като истинска кола, защото много голяма част от тях са били за армията и са унищожени в първите дни на войната. Подаряваш ли? Подарявам ви го. Благодаря ти. Заповядайте. Благодаря, дами и господа. Вижте. Благодаря ти много. Да. Станимире, твоята игра в Стани богат започна. С няколко бързи, кратки въпроса. Първи въпрос. Какво идва да каже Сънчо на дечицата в известната песничка от 1960 година? Ставайте, дечица, бягайте, дечица, как сте, дечица, лека нощ, дечица. Така, тук верният отговор е Д. Лека нощ, дечица. Маркираме лека нощ, дечица, Д. Да, верен отговор, браво. Любима песничка от моите детство. Аз съм Сънчо и идвам от Горица. Втори въпрос. Кой град е наречен морската столица на България? Кой? Варна. Добре, да видим. Созопол, Варна, Айтос, Ахилой. Маркираме отговор Б. Варна. Верен отговор. Трети въпрос. Коя дума може да се използва като синоним на недостиг? Дефиниция, деформация, дефицит, дефанзива. Тук маркираме отговор С. Дефицит. Маркираме С. Дефицит. Да. Верен отговор. И следващ въпрос, четвърти въпрос. Какво няма нарисувано на пътните знаци група Б, кръгли с червено окантяване? Крачещ човек, каруца с кон и каруцар, велосипед в профил, таралеж анфас.
Отговор Д. Таралеж Фанфас. Таралеж Фанфас. Как ли изглежда? Маркираме отговор Д. Да. Таралеж Фанфас. Верен отговор. Дори и в профил го няма Таралеж. Да. Пети въпрос. С какво започва сутринта на бързащия нямаш време в едноименната песен на Васил Найденов? Горещ душ. Гореща вана. Горещо кафе. Студен чай. Помня тази песен. Маркирам отговор С. Горещо кафе. Маркираме С. Верен отговор. Честита първа сигурна се. На какъв език си говорите вкъщи? На руски и на български. Кога на руски, кога на български? В повечето случаи на руски, Да. понякога и на български. Така. Зависи от ситуацията. Добре. В интерес на истината на български, основно когато разказвам някакви така по-интересни неща, свързани с нашата местна действителност, защото тогава се употребяват интересни местни фрази, интересни местни сравнения и няма как да се преведат, просто защото не винаги тези идиоми се превеждат в другите езици. Желая ти успех нататък. Минаваме на шести въпрос. Внимавай. Заключваш ли сумата от 1000 лева? Не. Въпрос. Какво име носи Борисовата градина в София по времето на социализма? Парк на мира. Парк на пролетариат. Парк на свободата. Парк на републиката. Така. Мисля все пак, че е парк на свободата. Така. Маркираме. Маркирам отговор С. Парк на свободата. Отговор С. Парк на свободата. Верен отговор. Парк на свободата. През 1992 година си възвръща старото име Борисова градина. А република е имало на намиращата се на нейна територия капалня. Нататък с въпрос за 1500. Заключваме ли сумата или не? Все още не. Седми въпрос. Как се казва първата книга на Библията? Изход. Второзаконие. Неемия. Битие. Тук категорично маркирам отговор Д. Битие. Маркираме отговор Д. Битие. Вярно е. В Стария завет има 4 главни раздела. Петокнижието, Битие, Изход, Левит, Числа и Второзаконие. Втория раздел е наречен исторически книги и включва 12 писания. Исус Навин, Съдии, Рут, 1, 2, 3, Царе и така нататък. Браво! 2000 лева са в играта. Заключваме или не? Все още не. Осми въпрос. При убийството на коя известна личност в ръцете на убиеца намират романа "Спасителят в ръща"? Джон Кенеди, Джон Ленън, Джани Версаче, Мартин Лутер Кинг. За да намерят романа "Спасителя в ръща" в ръцете на убиеца, то значи са намерили убиеца и съответно убиеца или е бил мъртъв и е държал романа, или са го хванали и са... Със сигурност се знае кой е убиец. Да. Във филма "Вчера" те подготвяха пиесата "Спасителя в ръща" и през цялото време героят, който беше режисьора, мисля, че актьора Стоян Алексиев беше, казваше на главния герой: "Ти си Холдън", т.е. ти си... точно ти трябва да изиграеш тази роля. Във филма звучеше Битълс, т.е. някак си правя връзка с Джон Ленън.
Възможно е да е това, но е възможно и да не е. За Джани Версаче, честно казано, единствено името Версаче, което го свързвам с модната империя, друго повече не мога да се сетя. Мога да използвам позвани на приятел. Да позвани на приятел? Да. Ползваме ли го? Да. Жокер, обади се на приятел да ги видим тримата. Арина или Арина? Арина Осипова. Арина Осипова, Младен Цеков и Красимир Русев. На кого звъним? На Арина Осипова. На Арина. Добре, звъним на Арина. Арина е? Арина е дъщеря ми. Дъщеря. Арина говори прекрасно български. Нали? Да. Добре. Добър вечер. Търся Арина. Да, аз съм. Арина, здравейте. Михаил Билалов от Стари Богат ви се обажда. Здравейте, приятно ми е. На мен ми е много приятно. При мен е баща ти и майка ти. Супер. Имаме въпрос към тебе. Готова ли си? Ох, да, май. То колко да бъдеш готова, не знам. Трябва да чуеш въпроса. Готова ли си да го чуеш? Готова. Добре. Сега ти давам баща ти, изчакай малко и ти благодаря за участие. Когато е готов, ще го дам. Готов съм, да. Заповядай. Романа Спасителя в Ръща е намерен в ръцете на убиеца на кого? Спасителят какво? Спасителят в Ръща е намерен в ръцете на убиеца на кого? Джон Кенеди, Джон Ленън, Джани Версаче или Мартин Лутър Кинг? Джон Кенеди, Джон Ленън, Джани Версаче или Мартин Лутър Кинг? Така, не ни се получи. Добре. Имаме още една възможност да елиминираме отговори. Така. Искаш ли да я вземеш? 50 на 50. Взимаме ли? Да. Жокер 50 на 50, елиминираме два грешни отговора. Така. Така. Маркирам отговор Б. Джон Ленън. Добре. Маркираме отговор Б. Джон Ленън. Ще се спаси ли Станимир или ще падне някъде в Ръща, ще разберем точно след рекламите. Дами и господа, вие гледате Стари Богат. Преди рекламите, заедно с Станимир се опитахме да разгадаем следния въпрос. При убийството на коя известна личност в ръцете на убиец се намират романа Спасителят в Ръща? Джон Ленън или Мартин Лутър Кинг? Елиминирахме чрез Жокер 50 на 50 два отговора. Обадихме се на дъщеря ти, тя не успя да ни помогне. И в резултат на което маркирахме отговор Б. Джон Ленън. Това убийство на Джон Ленън и на Мартин Лутър Кинг не се сещаш от какви хора е извършено, така ли? Не се сещам за убийците. В един случай расови подбуди. При Мартин Лутър Кинг. Мартин Лутър Кинг. Добре. В другия случай говорим за психично неуравновесен човек. След като стреляш 5 пъти, да държиш романа Спасителя в Ръща и да си четеш кротко, какъв човек трябва да го направи това нещо? Марк Чапман се казва този човек и той убива Джон Ленън. Верен отговор. Ако не се лъжа, преди години излезе даже изповедта на Марк Чапман, който той се позволи да направи, ставайки суперзвезда с това нещо. И даже пиеса "Не, аз убих Джон Ленън", ако се лъжа. Но да, това е убийца на Джон Ленън. Той е написал. Той е написал, да. Те стават известни в затвора.
Да. Така. Девети въпрос. Заключваме ли сумата от 3000 лева или? Заключваме, да. Втора сигурна сума 3000 лева. Девети въпрос. Кой хранителен продукт започва да произвежда в началото на 20 век бившия военен Велизар Пеев? Шоколад, хляб, сладолед, спагети. Така, аз както си мисля, се предполага, че продуктът би трябвало да е нов за времето си. За да присъства в хрониките, т.е. за да е запомнено с нещо, то трябва да е иновация. Бившия военен Велизар Пеев, така значи става дума за България, Да. т.е. продуктът трябва да е нов за България. Добре. Което в този ред на мисли така изключва само хляба, шоколада, сладоледа и спагетите. Склонен съм да изключа и сладоледа, защото по това време предполагам, че не е имало такава техника, която да го съхранява. Тоест, ако е имало сладолед, може би той се е правил на място, примерно в заведение или да кажем, примерно на улицата, примерно. Така. Добре това. Да. Можеш, примерно, да питаш Елена. Тя сигурно има идея по въпроса. Според мен по-добре, след като не съм сигурен, да го обсъдим двамата. Добре, каня уважаемата Елена на сцената. Елена, заповядайте. Заповядайте. Здравейте. Здравейте, много се радвам да се И запознавам. аз, много ми е приятно. Така, сега, това жена няма начин да не помогне на този въпрос. Можем Между да почнем. шоколад и спагетти. Така, хляб и сладолед. Значи, моята логика е следната. Сладоледа по това време Трябва да имаш хладилник. трябва Големи да има хладилници, оборудване. фризери, оборудване. Няма как просто... А то се говори да произвежда. Предполага се, че производството е в количества. Да. А Хляба е... хляба също не мисля, че е. Шоколад, тук сега между шоколад и спагети, но пък шоколад в началото на 20 век, Да. мисля, че по-трудно ще стане доставката на какао. Така. Въпреки, че тук има пък мляко, нали, за шоколада, но то не е задължително да е млечен шоколад. Елена. Дай да пробвам шоколад. Да пробваме шоколад. Да пробваме шоколад. Добре? Може би шоколад, верен отговор. Според мен, Добре. така усещам аз. Аз се доверявам. Слушаме ли жената или Естествено. маркираме отговор А. Шоколад. Така, Велизар Пеев. Това е началото на 20 век. Човек е заминал за Париж. Работи в фабриката за верния отговор. Връща се в България и се опитва да го наложи на пазара. След това имаме 3 войни. То е на фронта. И 22 година измества производството в град Своге. Това говори ли нещо? Мисля, че да. Това ти говори, че жената е права. Да. Верен отговор. Браво! Благодаря. Елена, благодаря много. Седнете на Благодаря. Браво. Така, как жената може да обърка работите в добрия смисъл? А? Да. Добре, браво. Въпрос за 5000 лева
Този сигнал означава, че прекъсваме за днес. Чакам те на слово следващия път. Благодаря на Елена още веднъж. Благодаря на публиката. Чудесна игра правиш. Много хора ме питат откъде могат да се здобият с чисто новата книга на Стани богат. Скоро, съвсем скоро ще бъде по рафтовете на книжарниците и няма да има ограничение за бройката, гарантирам. Докато я чакате, просто вижте новините. Хубава вечер от мен.